кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Община Струмяни продължава работата си по проекти и програми, които трябва да се финализират до края на годината. Пред нас за тези проекти разказа кметът на Община Струмяни Емил Илиев. Продължаваме с завършването на стари проекти от стария програмен период, които бяха спечелени от Община Струмяни по множество оперативни програми, като започнем от Интеррег България, Македония, България, Гърция, целеви средства през Министерски съвет, завършване на един голям проект за 2 милиона и 400 по региони в растеж, по линия на Междуведомствената комисия бедствия, аварии, две реки, корекции и предотвратяване на щети от наводнения. Така че може да се каже, че на този етап сме доста така в екшън за приключване на стари и същевременно работим за отварянето на нови проекти, които са подготвени от Община Струмяни на администрацията. От новите проекти ще остане ли нещо, което да не бъде завършено до края на годината? Надяваме се всичко това, което е планирано с хоризонт до края на мандата и, разбира се, едни по-дългосрочни проекти, които ще продължат и след края на този мандат 2013 година. С оглед на факта, че планираме стратегически нещата с една по-дългосрочна визия, разбира се, и голямото желание и болка продължението на съпътстващата инфраструктура по тези 30 км, този 30 км участък, посока Струмяни, Студената вода, бъдещия гранично-пропускателен пункт Клепало, които да бъдат завършени в този период, защото самия проект вече е заложен като стратегически обект по линия на Интеррег България-Македония. Е проблем за абсолютно всички, особено за местната власт и общините, по простата причина, че в тази пандемична ситуация намаляха приходите в общинските бюджети, събираемостта и, разбира се, невъзможността на хората да си покриват текущите задължения по плащане на данъци и такси към общинската администрация. Емил Илиев коментира и COVID обстановката в общината. Пандемията е доста тежка за момента. Имахме допреди около седмица три центъра на огнището на зараза в Никудин, Игралище и Линденци. Слава Богу, нещата се нормализират, но използвам случая да обърна внимание на хората да бъдат отговорни и, разбира се, към себе си и към хората, като същевременно не пропускат възможността да се вакцинират, за да могат по-леко да минават болестта. Не дай си Боже, ако се случи това нещо. В община Струмяни предстои построяването на храм в село Драката, поето като инициатива изцяло от хората в селото. Решението за строеж е гласувано от Общински съвет Струмяни, а средствата за него ще бъдат от капиталовата програма на общината и дарения. Емил Илиев определи това село, в което живеят 150 души, като развиващо се, защото има много млади хора и чужденци, които се установяват там заради доброто инфраструктурно разположение на селото. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.